Привет! Разгледах страницата ти и това е обратната ми връзка. Значи, няколко неща имам да ти казвам. Първо, сигурна ли си за това, че трябва да от 1 до 3 години? Книжка с истории за деца от 1 до 3 години. Знам, че на тази възраст вече им се разказват истории, обаче да изграждат навици за правилно хранене, миене на зъби и така нататък, не съм сигурен колко на 1 година детето ще си мие зъбите само. Нали, аз не съм сигурен и на 3 години какъв процент от децата ще си мият зъбите сами, но все пак помисли за аудиторията дали е окей. Най-вероятно си го проучвала, но на 1 година детето да си мие зъбите, да има навици за хранене и за правилно лягане, то е просто прекалено зависимо от родителя в този период и няма как да има такъв тип навици. По-скоро от 3 нагоре ми се вижда, че тази книжка ще е доста по-подходяща, но това е нещо, което трябва да го прецениш сама. Така, тук имаме малко повече текст, колкото ми се иска. Сега си водих тук някакви записки. Но това е книжка с приказки, истории, в случая не приказки, които трябва да доведат до някакви навици по забавен начин, което е супер. Детето прави нещата само, спокойни сутрини, учат на добри обноски, изграждат навици. Сега, това учат на добри обноски и доброта, нали, имаш думата добър 2 пъти, добри и доброта, просто може да напишеш учат на обноски и доброта, за да не е добри обноски и доброта. Тук имаш сложени ползи. Аз това, което ви казах в последната сесия за книжките с приказки и истории, че ми се иска да видя пример за самата приказка. Тоест нещо написано. Не е нужно да имаш 3 ползи, които да развиеш в задълбочени ползи. Просто е достатъчно да имаш 1 или 2 задълбочени ползи и да дадеш 1 или 2 примера за самата книжка. Аз съм ти приготвил да ти покажа новата книжка на моята приятелка Деси, която виж и банера горе. 30 приказки за 30 вълшебни нощи. Когато денят свърши, започва магията. Само това е написала. Виж какво се случва надолу. Нали, тук е описала вече. При нас ние слагаме ето тази информация още в самия банер. На мен това ми харесва повече да е в банера, защото веднага в който влезеш на сайта, в момента в който влезеш на сайта, виждаш тази информация и ти става ясно за какво става въпрос. Но виж сега тя какво е направила с ползите. Спокойно заспиване без екрани, по-силна връзка между мама и дете, ценности, които искаш да предадеш. Тоест тази книжка е за ценности, които искаш да предадеш към детето. Героите, чрез героите децата учат важни уроци, че не е нужно да си най-силния, за да си смел, че не е важно да си добър човек, че най-важното е да си добър човек, че истинските приятели те обичат такъв какъвто си. В смисъл, това ми звучи доста, защото ти говориш също за доброта, това ми звучи доста подобно на това, което правиш ти. Естествено ти вече отиваш и към навиците, но виж, нейната книжка е за деца от 4 до 9 години. Пак учим на доброта. Нали, за да могат децата да са по-осъзнати, трябва да са малко по-големи. Нали, от 1 до 3 години те нямат такова съзнание все още, за да може да научат тези навици, които ти се опитваш да им предадеш. Така, създаден от български автор, щом си излязъл с лицето си, според мен това е едно от задължителните неща, които трябва да напишеш. И виж при нея, тя изобщо спря да пише ползи. На първите книжки имаше ползи, които пише, сега изобщо спря да пише ползи. Това, което се опитвах да ви кажа последния път е, че е много важно да имате такъв тип. Тя просто преразказва историята. Светлината на доброто, една от историите. Фейчето уми свети по-силно със всяко добро дело, направено в нейното кралство. Така. Тя тук е преразказала просто цялата история, една от 10-те. Хоп, тук е преразказала втора. Хоп, тук е преразказала трета. Четвърта. От 10 истории тя преразказа 4, които буквално хората могат да видят за какво става въпрос в книжката. Защото твоята лендинг страница е четем. Супер, ясно е какви ползи ще има. Детето ще се научи да си мие зъбите, става по-самостоятелно и така нататък, развива увереност. Обаче какви са тези истории, аз какви приказки ще чета на детето? При книжките с приказки обикновено те си купуват от книжарници, може да отвориш, да разгледаш и да видиш историите.
в лендинг страница, това е супер. Или другия вариант е да дадеш просто част от историята да я напишеш тук с многоточие. Нали така също човек има възможност да прочете нещо от историята. Какво казва науката? Не съм сигурен по принцип, че за книжка с приказки е окей да има секция за науката. Може да я оставиш. Методът за книгата е основа на утвърдена теория в детската психология. Социално учене, разработено от психолога еди кой си. Да, можеш да оставиш. Я интересно ми стана тук, че пишеш за една от 3 години. Особено силно, защото наблюдателното учене изпревара способността за разбиране на абстрактните обяснения. Окей, най-вероятно има някаква логика да от 1 до 3 години, но все пак проучи си доста добре това нещо, защото ако са приказки или истории, не знам как дете на 1 година ще придобие някакви, каквито и да било навици. Но тази секция, какво казва науката, за книжка с приказки и истории, искам да бъде по-скоро след тази секция. Секцията за мен също. Това е секцията за нас, която аз в шаблона съм ви я сложил ето тук долу, преди често задаваните въпроси. Искам да бъде след количката. Това ти е количката, място на което нали, хората вече влизат за да поръчват. Ето тук идва секцията за нас, за мен в този случай. Преди или след нея можеш да сложиш секцията за науката. Тоест секцията за науката също може да я преместиш надолу. Това ти го прецени, ако искаш остави си я тук, ако искаш премести я долу. Съдържанието е окей да бъде тук, но имаме ли бонуси, слагаш бонус 1, бонус 2 и тук вече тук трябва да ти е количката. Тоест тук не трябва да има нищо друго. След бонусите следващата секция е тази секция. Промоцията, цената и часовника. След бонусите не трябва да имаш нищо друго преди тази секция. Премести секция за мен ето тук долу и прецени дали да преместиш и секцията за науката. Това е. Като цяло искам да добавиш истории или поне преразкази на историите. Няма нужда да имаш толкова задълбочени ползи тук. Добри навици с лекота и усмивка, по-самостоятелно своите действия и развива увереност. Нали? Не е нужно да ги имаш трите неща. Остави това за навиците, примерно. Даже може да ги смесиш трите в една полза. Не е нужно да са 3 отделни. Просто ги смеси трите, разкажи малко по по-забавен начин, разкажи трите неща. Все пак това е книжка с приказки. И дай примери за приказките. 2 или 3 примера дай за приказките, които има вътре. Това е. Пусни теста и след като мине теста, я да видя всъщност имаш ли количка направена. Да проверя какво се случва и тук. Но да, като цяло страницата ти е окей. Всичко останало, нали? Пусни си теста, имаш количка, имаш цена. Добре. Име и фамилия. И аз ще пуснем един такъв тест. Илия тест, да знаеш тази поръчка от мен с имейла на академията. Така, град и адрес. Тест. Метод за доставка, фиксирана ставка, безплатно. Добре, може вместо безплатно да пише изчислява се, но ако не знаеш как се прави, така е окей. Когато се обадиш на клиентите по телефона, когато вече имаш реалната книжка в ръцете, ще им кажеш, че има доставка. Така, пускам поръчка да видим какво ще се случи. Окей. Супер. Това е. Успех ти желая.